хора, аз съм Gameplay BG и днес ще играем на Counter-Strike 1.6 и искам да кажа, че аз съм нов ютубър и се надявам през тези клипчета, които ще снимам за вас, страшно много се забавляваме. И да, нали страшно много се забавлявам и просто сега не знам какво да кажа, защото ми се спи ужасно. И да, и нека да започваме. Сега е вече вечер, така че мисля играем малко зомби. Ако имам проблеми с аудиото, се извинявам, просто микрофона ми не става, ама знам, просто да. Знам, че микрофончето ми не става. И затова съм пуснал звуците, защото издава някакви гадни звуци, които не искам да се чуват. Ама искам да направя нещо така. Искам пак да има аудио, обаче искам аудиото да е малко. Защото го презаписвам този клип за втори път, за всеки случай. Да. Сега. Само направя нещо. Така. Сега палим гумите. Ето ще го оставя в описанието, ако не се сетя. Така. Те скоро това сервер ще го правят на Sniper 5 сервера. Ще го рестат напълно и ще го сменя тайпито. Но аз ще го искам предварително и сега кинах първия си човек. Сервера да се пише Killer. Сега нека да поспектейтваме. Например, искам да спектейтвам... Ай, това печага с бомбичката. Така, да залагай. Слушка. Сега, нека ще минем през... Тук, на съдта ще минем. Да, нека ще чакам малко. Окей, ако му някой да мине спокойно. Сега... От нашия мина горе. Така... Значи, пишете на какво да снимам. На какво да снимам. За сега не знам какво да снимам и към дай малко цеска. Обаче това сервер преди беше зомби. Не знам защо. Да, ето вижте, пише си даже зомби, но не знам защо. Сигурно мислят да го правят такос или на Sniper 5, или да е на Dust 2. Така. Само ще скупя една гранатка, те има. Опа. Една гранатка. Една флашка, те да я ляпим. Ето ще пие си много. Така, и скоро, ако искате, може да снимам на CSGO, но не естествено, и да, ще снимам на Warzone, и да, на Warzone ще снимам с всички скрини, то няма да е често, защото имам скрините. Така, сега ще чакам малко сега. Аз мисля да стоя към басата и да ги чакам. Сега, аз ще съм сетъл плеер. Аз се качай тук и тъй. И тъй ще охраняваме и тук и Б и С-та. Сега да си взема намка. Нека да отидем заглушителя и да ги чакаме. Оле, бягай в момата. Аллах Акбар! Аллах Акбар! Няма Аллаху нямаше. Айде ще мина този път през ярда. Оле, майко. Много бързо премина. Майко. Да, правим в лица. Снимам 10 минути, защото нали, компютъра ми не става много и той има... Мога да снимам на GTA 5, примерно, ама ще лаги. Ще лаги на моменти. Къде ще накава? Не са на бето. Да, това го ради от нещо. Къде това си замина. Мога ще един, но не знам къде. Някъде тук трябва да се появи, ама ще гледам, няма да е.
Напалим гумите към ярда му да дойде или да тъчка отгоре. Или бомбата ще експлодира. Те да се изнасям главно. Семка. Добре, Аллах Акбар. Тимбар! Имаше Аллах Акбар. Така ще скупи една гърмяща гранатка. Така... После мисля, сега след малко да се играя малко диатрон или сърф шавио. Тук що дигат един с градата. Братя момчета първи си и после аз. Само да се почиша лицето, че ма сърди нещо. Така... Ами на ханашчи, тя е гръм. Те да му е откъде да скрият. Ще може да се набе. Ръм, аре, двама сме. Его. Оле, хекчов направо. И направо мина през горичката. Дайте сега. Аре, малко съв ще цъкаме. Само да се намира бързо сервера. Ако не го намеря, ще играем Детрън. Той аз Детрън не се играм. Би трябва да е дълго. Няма го къде гледам. Значи да се намерим Детръна. Накъде трябваше да се изява. Опа, ти се интернет. Моя грешка, извинете ме. Да. Ето го и Детрънката ми. Те изплезнах. Искам да кажа, мога да правя бънни хлоп, но... Нали още се учим, но пак мога да правя. Нали? Да, оле, че не малко нещата бъдна. Пак това. Да нямаме допълнителен цеп. Да дадем цепи много. Някакъв му се памне да ни видим. Тоест и да е год мод. Което е добре. Това не видим, ще отиде при терориста, ако му дойде на ума. Но да е респаун, да. Само искам да направя. Ето го и моят Райлс. Обаче не знам защо е такъв цвят. Ето какво? Ще ги минавам без бойни хлоп, не знам какво. Оле, най-гошето рътата. Аре бе. Ала, така тръгвам. Така. Той малко... Чакай, малко... Радио. Няма... Радио. Няма радио. Значи ще има гаден звук, което се измия. Аро, прави сега. Значи, подкъде ще правя скорост, нека да минат мапа. Нека. Това или за лошо, или се... Добре! Това мап не се дума, бе. Вот. Ето няма. Пишем ръката и нямам нищо. Трябва да изчака малко време, докато му свършим този... Терориста написа рътата и му стана лошо. Бързо. Ага. Така. Аз направо се качвам ти. Ето ги гъмните. О, терориста разполага с оръжие, но не за дълго. Аз потъмам минах мапа. Ами така, хора, мисля да спирам клипчето. Това бяха с Gameplay BG. И да, може да се видим някой следващ път, ако ми дойде на какво да играем. И да не забравяйте да харесате клипа и да се абонирате за мен.